съм Жоро, с мен е Митето и Дани. Ще играем трол днес. Не, Вега, аз съм БЦП. Точно. Добре, аз си купувам героя. Браво. Митето ще вземе нов герой. Толкова се кефи, че направо падна от кеф. Сега как да го сложим? С Жил. Ама аз съм с него. Да. Ама сега ти е първи левел, ево. Айде да ходим, защото аз трябва да дигам ранкове. А как Аз отивам в Да, портала сниц. първи и трети. Това мистер левел, мистер ранка моя 18 левел ми е 20. А как печелиш още? Като си изпълняваш на някакви Аз мисии. отивам за първи и за трети. Като какво? Изпълняваш на някакви мисии и си имаш там. Супер, още едно борче. Смисли ли бе, човек? Тогава Не, имаш някакви специални мисии, ама те не ти ги списваш. убий ме. Я ще в портала с 20 левел, паец. Аз отивам за първи и за трети. О, даде ми свитък. Ко ми даде? Жоро, ако искаш, ела с мен за първи и за трети. Не. Аз трябва да гледам часа, защото ще ходя на тренировки след малко, така че... Че добра. Ако питате какво тренирам волейбол е. Ако ги интересува. Казвам, ако питат. Ако се интересувате дали ставате по-високи, да стават. Да. Не се възиквам. Ама пак не е висок. Дръпнах 15 см. Ама пак не е по-висок от мене. Ти си по-високо от мен, че миналото година, къде ти бех ти до рамото, аз съм ти до къде бе? Аз съм ти до челото почти. Не, дай съм ти някъде до... Почти колко тебе съм. Ти си горе с 2 санта по-висок от мен. 2 санта са 2 санта. Са малко. Миналата година беше 10. Да, всички ти викаха Джудже. Помна. Помня. Вече съм третия по височина. Тая. Девет съм, обаче вече съм четвърти по височина, съм по-висок. Това е леля му на Кристиян. Беше казал, Дани е станал по-висок, бе. Кой така? Леля му на Кристиян. Да. Беше казал, беше ми викал, Дани още ли е толкова нисък? Не, вече не съм. Може би бех, сега вече съм четвърти по височина. Ти си трети, Велин е втори, Велислав е първи. От момчетата... Дългуч. Какво? Той има ген, баща му колко е? 1,90 как да има ген. Моя е нисък, моя е 1,80. И моя 1,80. Само, че моя 1,81. То също, Мити. Моя 85. Не се хвали сега. Обаче въпросът е, че... Мити имаш ген на майка ти. Майка ти иска... Майка ми е 1,70, бе, Това може 1,60. Некой може да дойде при мен, ако иска. Ще ме убият. Аз. Айде. Аз запред си Но първо смени героя. Не, това не се безпълна. Жоро, аз искам това да си такова. Малко. Нищо. Аз изпълних. Ще да ти даде левел, сега да си втори, ама как искаш. Ей тук айта ми има. След малко ти разпълнява. Жоро, аз да имам такова. А при мен ще и няма. Няма. Знаеш колко са листи? 638. Това е мамудахи. Да, това ми е същото. Само че това ми да... Сега тази мисия, ако може да го... Как бе? Факаня. О, ето го взема. Къде ми е порталчето? Взимай този айтъм, бе. Виждаш ли го? Кой? Ето тук. Той. Да, взимай го. Той знаеш колко ми намалява, само хилата ми увеличава. Вземи го. Слушайте, Жоро бе. Взели го. Да. Мити ще даме... Значи не е този айтъм, но ми показва друг. Който го иска, после ще му го дам. Мите ще ти дам... една шапка за 8 лева, обаче 316 хелт или един меч стоп. Жоро, аз умрех. Нищо. И аз искам само. То за здраве. И аз искам. Жоро, ти го бия за мен. Оп, Тук има динозаври. ама я ти Че аз съм с 155 кръв. Бам. Бам! Бати кривия бос. Аз съм горе да съм. Това е бати кривия бос. И сте пустили, бе.
Я аз бия Знам, някакви ама аз съм 20 кръв, ако можеш Я. да дойдеш. някакви гощери. Тук ли си? Айде идвай. Бий ги малко. Да! Какво да, човек, не са лесни. Аз с един умирам, бе! То и аз съм на един. Човек, аз съм на 3 кръв! И аз па на 20. Вече 100. Жо, тя те питала ли съм още толкова ниски, какво е казал? Тя те питала ли съм още толкова ниски, тя какво ти каза? Ти какво каза? Не помня, това беше много добре. Вече като те пити, каза, че съм един от най-високите. Не най-високия, нали? Бе, Софи има бати Гена. Майка му иска, баща му също иска, ама той е висок. Това го е придобил, защото много... Но пастия де. Ама е слаб. Добре, Ама един от нашия клас, един от нашия клас има черни. Мисля, трябваше да вземеш Том Прайзър. Не искате, не ставате с черни зъби и с полуизвадни зъби. Нали бе, защото- Дани, трябваше да вземе Том Прайзър. Да. Прецака се. Яки, да. 6500. А ти кой ще вземите? Лунар Лунар Лаунч. Лаунчер. Маймуната ли? Същия. Лисица. Да, да. Извинявай се. Жало вече като те пита и каже съм висок. Не ме пита вече. Вие сте лунички около мене, бе, виж какъв съм ях. Знам, Лунар. Не забелязваш ли, че... Митък. Мите, не Колко си забелязваш ли и на картинката? Лунар Лаунчер. При Луна. Жоро, ще ми помогнеш да дигам малко левел? Да, ако идваш с мене за босове, да. Аз съм мога рипна само 4 пъти. Х, задръж Х. Хъ ли да се задържи? Чакай, след това ще се тъпни. Чули Мите, задръжка хъ. Тъпни се при мене, тъпай се. По-бързо. О, Жойн. Жойн. Ето тук Майко, натисни. къде си? Ето тук натисни, бе. Ма с другия герой, с другия. Ама аз искам Чуйте. да ме дигна. Искаш ли айта ми или не? Искам. Ще чуете ли? Да. Това е Пешо. Добре, Пешо не. натисни това е. Натисна ли го? Това е Мартин. Ама Той... не ми дава. Значи ще не ти- може айта ми. Мите, ще чуеш ли? Да. Мите, това е Мартин. Той служи само сръбско и пие до зори. Мартин е умен, бъдете като Мартин. Ще бъда, обещавам ти, Марти. Не, това го видях във Фейсбук. Вчера как Митето го изигра? Мартин ли? Да, защо? Как? Лесно. Фонвик. Казал. Аз тя... Жоро, ще дойдеш с мен в портала за първи и за трети, ако искаш. Ако реши да си купа нов гео, ще дойде. Аз самия си развивам. Аз искам да си развивам Нео Нинджата. Аз мога да си купа... Аз мога да си... Какво? Аз мога да си купа всички без 100 там от 8000. Ти сега за какво събираш? За крила. Окей, това не знам, може да си купа Том Прайс. Ти нали викаш, че имаш за него, бе? Ще си го вземеш. Чуда се. Некой може да дойде при мене за бос. Няма смисъл. Ти си... Чакай, си го ще взема. Джойнах, Жоро! Добре. Чао. Вече имам 50 монетки. Ама, изпълних те мисии. Вече имам 50 монетки. Кой си взе? Не съм си взел герой. Еми как имаш 50? Взех си едно друго нещо. Какво? Точно. Вече ми пълнат кръвта на Макс. 8 пошли. Тисна фласк и там... Там най-голямата. Ти си тия дебелите къде са. Те ти ги пълнат на стол. От 0 Как на си го взе? Жоро, къде си? 6000 и ах пари 6500. Ма то така се купуват. От О, фласк? каква е Как си- това? Чопа. Как да си отключва другите атаки, бе? Чакай си, сложа, че имам още по-силна маска. С 1 и 2 как да си отключи атаките? Те се изключват сами. Добре, ама аз стоям в първи и за трети, защото тук не мога. Не те карам да си променя. Майко, бати полшанките! Това на хила! Жо дам хила на фул къв. На колко? На фул! На 5000. Ама чакай, те къде са? Те Най-големите! една голяма къде е Да. Елиса и Да. Джък. Човек, филме на фул къв. Филме на фул.
Бал ярата почнаха. Чакай, трябва да звънна на Фасул. Фасул си е фасул. А Боб си е Боб. То също. Звънна на Бобси. Няма го добавям да знаеш. Май ще го звънна по телефона. За малко ме няма. Добре. Да идвам ли? Къде? Да идвам ли? На мен ли говориш на Боби? Добре. Май Боб. Много ме кефа те луни около мен. То па нищо не прави, бие бос отдалеч. Къде ходиш с Боби, бе? Ще ходя тренировка с него. Той къде тренира? Какво? Не е Бобси ще кажа. А? Не е Бобси. Той е ли, бе? Що? Да, Не, стига. не си. Чакай, та почнах отива на фулка. Некой дойде при мен, моля. Не, той да е. Идвате ли? Сега. Аз се умирам в един удар, ако искаш да дойда обаче. Да, искам. Ще смениш героя. Човек, Добре, как искаш, ако искаш. Не те кажа. Чакай, аз на някакви почнах каквито. Значи идваш. Що ме нати пълни кръвта? Да, чакай, тя хилва на Добре, студа. идвай! Защото съм само 1000 и колко кръв. Чакай. Ама ще умра. Няма чакай. Къде си? Ми ето, Кой е лево? Това кой лево е? 15. Ти си ги биеш! Не. След тази вода. Кой са? Видей колко се хилнах. Не, Бех 20-30 хилнах на фул. опасно, време така не става. Кой е то? аз тук си бия. Коронка слаба. Мите, как се пишеш, бе? Мито 927. Да, точно така. Да, не забелязали, че промениха положанките като са празни. Да. Приех ти, Дани. Видей как се пише, видей си моето секси име. Халбата. Много е секси, нали? Чекай, бе! То бос отивам към Боби. А той къде живее това? Да, някой искаш ела на то за първи и за трети. Баше ги те посилно да го. Умахалата. И само с Той поглед си. при мен ги трепе с по един удар при теб. Той ще ги взима с поглед. Майко, Жоро, как са вече? 200 кръв му оставих от 3000. Аз 5000 на 200. Жоро, той ще ги взима с поглед моите. Аз с Бе, но къде са босовете, бе? не знам, Бе, бати. Бе, къде е това, бе? Бе, Жоро, какво е то бъга в полта, къде си отишъл? не знам. Между другото, някаква мисия с Фукс. Ето, Какво ми стана с героя? аз изхабих кръвта за нищо, а? Йес. Да, тук сме. Аз нямам... На къде? Оп. От. Чакай да почнем хила на фул. Разбрах. Искам Аз това... аз такива. Е, бати, тук няма бос. Никъде. Да. Не виж къде сме. Тук май са го изпълнили. Еми да. Много мрак, така ми се бъгва. Как? Оп. Мите, О. трябва да си оправиш къщата. Оп. Това знаеш ли го? Той ако види моето стенака, бе. Ми даш допи, теб искам да видя. Жало ти се бат лести, човек. Гей! Гей! Човек, аз ви отрепах. Добре, колко кей... Джем... Колко шадо кей джем... имаш? Нула. За какво ги... Да. Бам. А можеш ли да ми вземеш на мене и после ще ти дам какво искаш? Не мога. Ако няма, ще ги дам. Жало, това го отрепах. Имам някаква мисия. Какво там мисия нещо с... Аз ще имам примите, иска на Джойна да отива един бос там. Няма ти я чета мисията. Тук. Не, я четивам. Къде си? Мите, на първи лево ли е това? Да. Къде са босовете?
Чекай. Не знае, на там има някакъв. Идеш ли да гледаш как се трепе, бос? Много е Еми. бавен. Виж ли? За Кранто! О, Да, нямаш то при тебе, само си дигна левел. е това. Като си Чакай знае, ме, чакай ме, не го почвай докато не дойде. Ама аз го трепах с един удар! Как? Да, много ми трябва. Даде ми левел, трети съм. Аз го трепах два с Ти един да, удар! дайте ми само. Едно. Не така се трепат босове. Така беше Така и за 15 аз да си ги трепа. Това твоята къща ли бе, да? 51 фукс. Имаш. Да. Не, 178. Колко ти трябва? Отивам да разбера. Какво е това? Това Вие- нещо апгрейдваш. Enchantment. Това е, да. Това е още по-силно, нали? Yes, бе! Вече мечът ми е 600... Не, мечът ми е... Мечът ми е 591 демидж. Жани, това твоята къща ли е, бе? Да. Да. Виж колко е... Много е годно, нали? И аз мога да си я направя така, ама не искам. Имам нещо ново. О! Бат якото. Какво? Бат якото глава. Аз ще я поразгледам. Аз бъде я. Имам и А, това. колко етажа е, бе? Явно знаеш вече. Аз чуя дали да си я направя са голяма. А. Или мисии да изпълнявам. Добре, кажи ми как да изпълня тази мисия. Откъде ги взема тези ключове? Как ми ги дава? Правиш. Ами те да си видял мазето! Откъде ги правиш? Дани, моята е по-готина. Виж, до твоята е. Да, по-година. Това сравнение с... Това в сравнение с моята е нищо. Да, гледай колко е по-яка, бе. Направо ти е по-готина. Ще ти дам айтеми. Не можеш да му даваш. Той па не мога ли да трейдва, ще му дам толкова много блокчета. Мите, да ти покажа как се приела. Чакай малко. Гледай са моето момче. Гледаш са. Не, Гледаш ли топа? Кева тук горе. не го почвай. Бе, го виж само. Гледаш ли го? Къде си? Бе, Да. тук, гледаш топа. Прас! Чакай да го гледа. Той аз правя също. Гледай тази пчела. Аз си отрепах. Аз ще да бия боса си удар. Аз идвам. Няма да. Заради екранто. Топа не. Ай, тук. Еба го. Четвърти съм. Еба го. Добре, сега аз да смениш героя. Аз ли? Не, Мите. Мите, какво става? Мите ще Аз виж сменя. какъв съм, бе, що ставам такъв. Това ти е някакво като пасивка. Батя, Какъв става? някакъв по-различен. Как? Джойни при мен да видя. Аз не идвам. Да, то вече свърши. Това там от това бе, там програмата, като свежеш там едни лунички ти става така. Не, то свърши, Жоро, иначе ставам някакъв много различен. Да бе, един бял. Бронята. Да. Айде да смениш героя и да дойдеш при мен. Аз ще ви взема, защото отивам тренировки. Добре, чао. Заушам, ай. Добре. Идваш ли Мите? При мен. О, искам да се развия той, ама... Как искаш? Не те карам. Само да го дигна 5 и да си отключа втората атака, ще дойда при теб с него. Как искаш, бе? Искам да му отключа две, да видя какво прави. Аз знам. Какво прави? Ма ти имаш ли едно? Да. Две, знаеш какво прави? Пуска един много голям меч, къде трепе всичко. Батки. Аз през това време ще трепа босове. Тук по-бързо ще ги трепиш, ама как искаш? Нали знаеш, че съм на един удар на твой глас? Ай, тъми моето момче, взимаш хубави. Джойван. Аз съм при теб, бе, какво ми се съриш? Защо ми бъгна така? Аз съм при боса на друго. И трябва да убия само такива. Това не е бос. Идваш ли? И трябва да убием боса. Аз не знаех къде си. Аз ги отрепах. Аз умрех между другото. Аз ги отрепах. Ще ми... Аз не мога човек.
да дигна левел, защото ако не е така, не Как искаш тук ти да толкова да направя, нямаш представа, човек. Ма човек, аз отида ли при тебе, те дънжините ме взимат. Какво искаш да взимаш? То аз само джойна ви намирам. Знам. Така че е малко трудно. Аз ги отрепах всичките. Остана само едно нещо да убия. Е, това! Ела са за лева! Жоро, аз съм бил твоя портал, бе! Ела при мене, бе! Ела! Вземеш левел! Стой сега така! Бегай да не те оцелят! То се бъгна! То се бъгна. Еми виж! Пети съм. Не знам. Имам втора портал. Казах ти, че не е малко. Казах ти, че не е малко. Взимай айтеми. Къде сте? Ето ги. Това отдава също като моето. Като всичко ми е в сиво. Те са за 8 левел. Да, знам. Като станеш 8. Аз съм пети. И какво? Като станеш имаш много силни айтеми. Не, не. Искам да се пробвам да го утре. Баба! Аз съм 60. И аз умрех. Бум. Убих го. Сам. Бум. Обих го. Добре. Аз съм афъка за малко в твоята къща. Защото... Показвам, че съм лео. 15 екстринтралство. В моята къща, ако мислиш, че е много безопасно, много грешиш. Ама много. По-добре, че не ме чува. Да. Не бе. Не пипай нищо, ще те съжива! Не натискай е! Е, готово. Добре, как искаш? Няма те науча да съживяваш, добре? Ма човек без да искам, бе. Как искаш, аз ти казах. Ма човек, стига ми се сърди. Как искаш, бе? Аз без всичко го натиснах и ти пак ми се сърдиш. Как искаш, аз ти казвам. Гати. Какво? Просто За няма да най-малко можеш да нещо ми съживяваш. се разсърди. Толкова. Просто, че няма да можеш да съживяваш по-дълго. Защото не За знам най-малкото нещо и веднага ще ми се разсърдиш. какво съм казал. Какво съм направил. Чакай, ако си ме нагирала нещо, става ли? Пак съм това ранка. Ако беше умрял, ще ти съжива. Аз ти казах, той мирен ще съжива ти. Аз човек без да искам. Добре да, аз просто няма да науча да съживаш. И пак ми се сърди. Какво? Ти стара просто ти казвам. Какво толкова? Без това сигурно това не те интересува. Ама защо съм в този портал? Защото трябва да излезнеш от него и тогава. Ама ти сигурно и това не знаеш. Не, аз бях в портал за първи, за трети. Какво лошо? Защото съм пети. Браво, аз съм главно, браво. Ай, тук колко е готино. Това е много готино место. Мале, на какво место е боса, бе? Сигурно не искаш да го убием. Няма какво да викам. И пак ми се сърдиш. Не,
Джойн, ама с Нео Нинджа. Казах го имаш 5 и ще играш. Нео Нинджата да си я сложиш, ако искаш. Чакай ли. Къде? Да си върнеш кръвта. Може. Къде е боса? Аз умрех! Това е боса, трябва да убием такива. Аз не съживя. Нямам време да ти съжива са. Е, сайт. Ще се пробвам. Да. Ой, стой там, Мите, не натискай е! Мите, не натискай е! Е, сега идвам. Добре, натискай е. Да. Бос. Така първо ще се лутам, ще намеря се някой бос. Трябва да правя нещо. Не ме интересува. Уф, туко! Едно нещо не мога да направя. От вас па ми писна. Няма да ме убиеш този път. Да, аз бях искал да го пушвам, ще го убия и без пушвам. И ето, естествено. Аз нали всеки път трябва да си изям. Хайде, връщайте се. Пушанки. Хора, мисля това да е края на клипа. Дано ви е харесал. Абонирайте се и чао.